Здравейте, приятели! Днеска ще снимаме Майнкрафт. Както ви казах, днеска съм с един приятел, Хънтъра. Пък аз съм DashPlayBG. Здравейте, ето го и него. Здравейте. Така, днеска ще ви покажем оцеляване. Ще правим различни неща. И това е общо взето. Така. Айди, Хънтър. Това да вървим в мината. Чакай, че има... Трепим зомбите или ще копаем? Аз нямам меч. Аха! Айде! И приятели, днес Хънтъра имаше голям късмет. Мечът му не се чупеше, но сега му се щупи. Да. Така. Сега... трябва да си взема... да си направя меч. Имам те... пръчки. Кой взе пръчките? Ти ли? Да. Всичките. Всичките? Ще направя нови. Чакай да ти... Няма, аз си направих вече. Ти докато дойдеш, ще взема два меча, ари. Аз направих две. Ай, Хънтър, тръгвай. Аз малко ще си оправя. Добре, аз ще отивам да трепя зомбита. Днеска имахме голям късмет, намерихме такова. Преди да снимам, намерихме, кажете го, спаунер. Да. Спаунер, сега ще отивам към него. Ей, ти забрави да освети, бе. Ти забрави да осветиш, че аз тръгнах на грешна посока. Тей. Аз към тебе ли ще ида? Чакай. Чай, че аз обърках местата. Мината трябва да научиш наизуст. Да. И това трябва да стане. Така, ето зомбита. Тук един с лопата. Ай, сега ще те убия. DashPlay ще ти направя как бе? Ще ти направя Iron Man. Напри? За мен. Да. Така, направихме се това, също се нарича като такова, да ти дава XP. XP ферма. Да, XP ферма. Тук няма зомбита, ти да не си ги спрял. Не съм спрял, само ги пуснах на по-ниско ниво. Пусни ги на високо. И сега да ти хвърля меча. Хвърлих ти. Той не умен. Вземи го и тук. Тук до дърва. Видя. И ги пускал на макс. Аз си изхъбя първо единия. Айрон меча да го падне за спешно случай. Да. Както виждате, и сега ще ви покажа. Намерихме златна броня тук от зомбита и не знам. Нямам бутуши още. И ги намерихме по случайност. Те я пуснаха. С 16 левел стана. Хънтър, ти кой си? Аз съм 17 спорта, мами. Не се знае. Така. Трябва да отидеш да събереш дърва. Голдън! Ма не зазнай да нещо ще пусни. То може и нищо да му пусни. Да. Убивай. То само той остана. Нищо не пусна. Морков пусна. Ела тук морковче. Спри ги! Спрях ги, спокойно, няма да остая да умреш. Мали, как щях да пукна. Така, приятели, надявам се да ви харесва. В момента като снимаме. Това е за първи път да снимам с Хънтъра. И друг път ще се случва. Ето го пътя. Ще направим на епизоди, може. Да, това ще го наречем първи епизод. Още не сме решили как ще се казва поредицата. Да, но оцеляване може. Да. Аз ще отида да събера малко дърва. Ей, имаш ли айрон? Колко? 0. За мечове ли ги изхъби? Да. Трябва да търсим. Да си направим кофе. Ще направим... Ей, че не искаш ли тук да ни фермата външна? Да. Ще опека. Аз ще направя външна ферма. Аз ще опека той двете пилита. Опечи ги, че да имаме храна. Аз ще потърся малко айрон. Има малко нямаме. Чакай да си оставя 1000 меча. 1000 меча имам. Ще направя още малко факли.
Какво стана? Печка направих. Нищо, сложи друга да пече, може и други неща. Голяма работа. И се готова пиликата. На мен нито едно бутче ми липсва. На мен, да, и на мен май. Чакай, аз моята пържола май не съм се харесала. Да. Гледайте ми поредиците. Ако не ви харесва нещо, пишете на коментари, лайквайте ако ви харесва. И така. Пък ако искате нещо да оправим, нещо по-тей да стане, ще ми го казвате. Фейсбука ми е DashPlayBG. Също. Ако искате, се абонирайте във фейса. И така. Ай, че става вечер да спим, бе. Ей сега. Ей! Аз паднах. Аз мислех, че Не, никой няма би мен. Аз ще ги отопам. отиди вътре във фермата за XP и да видим, че ги Маша прави сега друга ферма, ари сега, не ми се прави тука. канаш. Ти заради той не ми става толкова бързо ден, ти още не си заспал. Абе, човек, имах работа. Каква работа? Да ядеш? Не да си правя тор, човек. И да се наглася за купането. Ще видя де да купая. Вари на мига и рани. Ама аз там тръгвам. Да си направим после вътрешна ферма. Аз ще взема, ще засадя бамбук. Да... Аз имам морков, ти ми дай картофа. Картофел... Честа. Дай ми картофа, аз тук ще ги засадя външно. Засади ги. Като няма вътрешна ферма, какво са прави? Вътрешна, аз мисля... Сега ще аз как ще го Аз направя. мисля да направим вътрешна, защото там светлината малко таква са торчови, няма да е хубава. По-добре отвънка. Така, добре. Нати. Оп, чакай, че умирам. Аз потънах вече, ти... Чакай. Сега ще аз как ще го направя. Дай ми колко кабълстоун имаме. Хвърли ми картофа, де. В мене не знам. Че вижда. В мене 2. Ще съберем кабълстоун, защото ще направя едно нещо, да ходим от Аз нали сега ще купая, ще дам. Ами добре, ай по-бързо, дай картофа. И Аз ще дойда и с тебе малко, ако правя то, като ми трябва. Честа няма ли нещо? Аз съм седела една кирка, друга не ми трябва. Колко меча си направил ти, бе? Трябва да трепим зомбита. Добре, значи тук има 9 кабълстоун, значи ще съберем. Аз ще направя мина. На такосна стъпалца ли да купая? Да. Добре. Айде, бързо. Само да взема и лопатка. Само да знаеш, вземам едно кабълстоун, че ми трябва за лопата. Добре. Аз съм имал умение, ама тя почти изхабена. Нищо. Вземай. Нали пак ще правим. Да. И пак да си оправя инвентара. Така... Колко събрах? 35. Не се знае кога друг път ще снимаме. Да, може и утре. Може и утре. Извинете, че отдавна не бях снимал пак, но просто нямах време. Цецко, Какво намерих? виж какво правя. Виж какво правя, само като цъкам с лопатата. Какво? Ей! Сори. Париса, бе. Гледай. Само цъкваш? Да. С лопатата само, че. Става по такос. Да. Ти много яко. Да. Чакай, аз ще направя едно нещо. До края ли ще е ферма, до другия бирак ли или? Както я направиш, не ме бърка. Добре, ще видим. Аз ще направя да не си удряме главите. Чай, аз тук... Нищо ще ми отнеме малко време, но... Ой, потънах! Ще умра. Жив съм. Даш плей дано да умре някой път от вода, както викат, че умре. Хантър. Стига де! Аз тук само той ще правя, да падам в водата. Че таква ти работата, бе. Да, бе. Друга нямаш. Направо. Стига де, стига, бах ти ганото. Чай, че...
Какво направих сега? Прицаках се пак. Вярно, че имах Iron меч аз. Нали? Играем го на телефон, защото аз не живея тук на село, а компютърът ми е чак в Велико Търново, аз там живея. То принципно вече тази Майнкрафт стана като на компютър, ако искате да разберете. Има по-обновени неща, бутчета, да, за храна. Аз копая за диаманти, защото много ни трябват. Да чипваме. Да, Enchanting Table. Да имам да се енчантвам нещата, имам ферма за XP. Да, то вече и закони. Тази ферма и сякат направя. Правя по странен начин, но нищо. Как я направиш? Нали? Искаш под водата я направи. Под вода? Какво направи се? Под вода я направи, бе. Чакай, че тук не ми е удобно, бе. На мен сякаш много ми е. Да! Аз попадам в водата, ти... Стига, де после ще го правя. Аз от 30 колко камък останах с... Колко? Че малко. Ти какво правиш, бе? Ще видиш какво ще направя. Да. Те много яко става. Аз мислих, че забравих, че надърча мой да кажа. Чакай. Не ме такова и сега. Не ме притесняй, докато си правя нещата. По едно време, преди да почнем да снимаме, бяхме загубили всичките си неща. Да. И мината, и всичките неща, просто не знам какво стана. И почнахме се едно на ново. Поне бронята, аз намерих... Бронята поне се беше запазила. Аз намерих тук сега 1000 кол, докато ги изкопая. Да. И ще отида да си направя друга кирка. Ами Хънтър, мисля вече да спираме епизода, защото стана малко по-дълъг. И това мисля за днес. Надолу сте ни харесали. Коментирайте, лайквайте. Ако нещо не ви е харесало, да кажете да ви го правим. И това е от нас. Чакайте да се съберем. Къде си, бе? Това е директно. Видях. Под земя. Прави епизода. Обърни се. Прави епизода. Да, айде ще го спирам. Айде, чао от нас. Ето го и Хънтъра. И довиждане. До скоро.